Хей, яга йоу, Боцман, a.k.a. Чибука, просто тия. Искам да благодаря на всички хора, дето ме подкрепяха в това, което правят, и за всички, дето ме подкрепят в това, което ще направя сега и за напред. Един трак, брато, показно за всички много менове, за всички много яки, за всички, ето опитва да правят яките неща. Боцман, като калашник руски, откатите на думите ми винаги са мръсни. Това, което правя, съм трениран като Бруслия, техниките в рапа никак не са ми чужди. Боцман, леко труден за разбиране, това е, защото казах, че по доста ги тренираме. С лирики от следващо ниво ви нокаутираме артистите, които са вмирисани кациране актьорите. За капка внимание печелите единствено шамари наказание. Разбира се, че това не ще е моето послание и това, което правя ми е само занимание. Чашата прелива като всеки преиграва, юнуците са стиснати за всяка мудра слава. Граматики се гълтат като моята извада, измислените брат ми ги паля като чада. Поп-поп, фенки, чурпогачичета скъсани, обичам да подмокря маси рапа и нахъсани. Отдавна занимавам се с слушане и писане, това го зачетавам аз с мислене и дишане. Живея опростено на модерните, смея се на тия, дето лазат ми по нервите. Колко и да искате, не можете качените лириките, брат ми, ги сверявайте с верните. Йоу, сега е времето, когато казвам каквото искам, брато, и няма кой да ме спре. Сещаш ли се, брато? Йоу, всеки левел в рапа, 2010-та, брато. 2010-та, брато. Чекни. Всеки лево в рапа го минавам, зацапани драпащите в рапа им разказвам играта на батъл. Не мисля, че познаваш някой мой почитател, но устата ми остава твоя рап преподавател. Само за някой приятел пиша тук пак нов. За всички печени печки тук стилът ми е суров, а ти картоф си свържен, негоден за играта. Не ми се пери много, ще ти ускува перата. С устата ми те плата по познат начин в факта и ти давам да си гридеш тук от моята тетрадка. Вземи моята пратка, пусни слуши и си трай. После беге брат, ти въобще не ми се прави. Тук римите ги пия както пия топъл чай, а това е просто тия от начало не до край. И знай, по всичките параграфи мои ще ви бия и на рап, ще ви бия и на вой. И неплатен и платен ритъм, ритате от раз. Аз отдавна съм опътен да му влизам за контраст и изпадам в несвяст, като има нов готов. Със всеки следващ битен, то ме прави по-суров. Боцман, a.k.a. Чибука, просто тия. Изключвам всички джита като храсти в кония. Помия тая фраза, мисля често да я казвам, и когато се налага и със скрита ще наказвам. Показвам на децата и на батковците даже, че не Чибука не му лепи, а отгоре си ги маже. Сървам форс, нов стил за добрите преценен. Кой го прави, кой го слуша, той е просто преценен. За отбрани хора ги нареждам всеки ден и така че си остане джиткам сам на мой терен. Като Бен Ладен, само че стеричен тероризъм. Ще действаме разхлабващо на всеки организъм. От времето в джаза се научихме на това, че не те издига нищо както бизнес слова. Това е начин на живот, нищо друго по-различно, или писане на рими с рецитиране ритмично. Това беше с мене, брато. Това е, брато. 2010-та, един трак показно за всички, дето се правят на някакви, иска да стигне до някъде, ние просто е така си го правим. Нема стигнете никъде, брато.